Ще започнем първо с дишане, няколко дълбоки вдишвания, задържане и по-продължително издишване. Така ще ви водя и може да започнете да вдишвате 2, 3, 4, задръжте 2, 3, 4, 5 и сега издишайте 2, 3, 4, 5, 6. И ще го направим още веднъж, за да се успокоим, да пуснем всичко, което сме натрупали през деня. Вдишай 2, 3, 4. Задръж 2, 3, 4, 5. Издишай 2, 3, 4, 5, 6. И така, насочи вниманието вътре към себе си, забележи как се чувстваш в тялото си. Има ли някакво опъване, стягане, напрежение? Просто го отбележи с число от 0 до 10. Така правим в началото на всяка тест практика. 10 е най-големият проблем. Напрегната съм, тревожна съм, стресирана съм, каквото и да е. А 0 е, всичко е наред. И просто го отбележете това число. И ще започнем на карате точката. Но първо, даже може и да затворите очи, докато потупвате на карате точката. Аз ще ви водя. Усетете тялото си като храм, в който влизате в момента за първи път. И вижте как е там вътре. В тази сграда. Колко е осветено? Има ли тъмни кътчета, които плашат? Просторно ли е вътре? Или пък е тясно? Прохладно ли е? Или твърде горещо? Жегата даже се усеща през стените. Просто се огледайте, разходете се спокойно. Даже може да отидете чак до купола на храма, където е мозъкът. Как е там? Много ли е шумно, напрегнато, хаотично? Или пък е спокойно, тишина, спокойна атмосфера, като в зала за медитация. Просто се огледайте, почувствайте отвътре как всъщност, как го виждате. И това е време да си спомните коя сте. Със всеки дъх изпращате сигнал, че присъствате тук и сега. Настоящето. Сигнал до нервната система, че сме в безопасност и че сме готови да слушаме. Не сте случайно тук. Нещо дълбоко в теб знае, че си готова за промяна. И след тази разходка започваме с самите фрази, въпреки че понякога не се чувствам добре в тялото си. И винаги искам да го променя, да го коригирам, да го побера в точни килограми и сантиметри.
Аз избирам да приема себе си тук и сега. Повтаряте след мен на ум или на глас. Въпреки, че моето тяло е било желано и обожествявано, но и отричано и мразено. И аз много съм го мъчила с диети и ограничения. Аз приемам всичките си чувства тук и сега. Въпреки тази трудна връзка с моето тяло и всичките болки и страдания, които съм преживявала чрез него. Аз избирам да остана спокойна тук и сега. Продължаваме по точките на меридианите, това мое тяло и всичките вярвания, свързани с него. Понякога не се чувствам добре в него и си мисля, че остарява твърде бързо и твърде видимо. А аз не мога да направя нищо за това. Мажа го отвън, правя процедури за разкрасяване, но отвътре не се чувствам добре. На моменти даже си мисля, че това не е моето тяло. Тежко, тромаво, извънгабаритно, несиметрично, то твърде горещо, то ледено, студено. Просто понякога не мога да се позная. Аз ли съм в това тяло? Ето тук, от мишницата и всички тези презрителни приказки за жените, които остаряват и които минават 50 години. Това също трудно се преглъща. Никога не съм чувала от майка си или от други жени нежни думи, с които да обичам тялото си, да го ценя, да се грижа добре за него и да се чувствам комфортно в това тяло. Каквото е такова. Да го възприема с неговите най-малки дефекти. И днес още ми е трудно да възприема тялото си, такова каквото е. И това ми срива самочувствието. Да, караме да се срамувам, да търся външно одобрение, защото аз никога не съм се одобрявала. Или почти никога. И така ли ще продължи живота ми нататък? Без удовлетворение и себеприемане. А може би е крайно време вече да се освободя от тези стари неработещи програми, които ме правят незначителна и безпомощна. Така че тук и сега аз заявявам ясно и мощно. И сега с още по-голямо чувство, мили дами, да заявим ясно и мощно. Аз съм готова да загърбя миналото и старите вярвания. Аз съм готова да действам от вдъхновение, не от страх. Аз съм готова да приема тялото си каквото е. Аз приемам тялото си каквото е. Да. Аз съм готова да приема и най-малките си дефекти. Аз съм готова да се грижа по нов начин за тялото си.
Аз съм готова да храня тялото си с най-вкусната храна на света. Аз съм готова да намеря подходящите ресурси, които да го направят отново силно, здраво и младо. Силно, здраво и младо. Мгм. Аз съм готова да изпитвам радост във всяка моя клетка. Аз съм готова да излъчвам светлина. Аз съм готова да сияя без вина и извинение. Аз съм готова да вървя гордо и със самочувствие. Аз съм готова да ценя повече собственото си мнение от това на другите. Аз съм готова да живея в хармония с себе си и с моя най-висш аз. Аз съм готова да пусна съпротивата и да приветствам потока на живота. Аз съм готова да изразя моята истина. Аз съм готова да събудя силата в мен. Аз съм готова да вибрирам на чистотата на благодарността. Аз вибрирам на чистотата на благодарността. Да. Аз съм готова да се издигна над всички обстоятелства. Аз съм готова да вярвам в безкрайния си потенциал. Аз съм готова да съм уверена и сигурна в действията си. Аз съм силна жена и се доверявам на мъдростта на тялото си. Аз съм готова сега. И това е началото на моята втора младост. И сега сложете ръце на сърцето и си благодарете. Благодарете си за тази практика. Благодарете си, че сте готова. Готова да постигнете най-добрата версия на себе си. Да се забавлявате всеки ден, да се преоткривате, да пробвате нови неща, да експериментирате, да се вдъхновявате, да сте любопитна и любознателна като дете. Благодарете си и се обичайте. Защото само като се приемаме и се обичаме, ние можем да сияем, да младеем, да сме силни, здрави, да сме стабилни, устойчиви, но също така да сме и толкова чувствителни и крехки, уязвими и да не се страхуваме да го показваме.